Здравейте! Ще ви представя една много интересна бортова игра, наречена The Night Cage. Това е една кооперативна игра за играчи от 1 до 5. Като цяло, доста интересна концепция. Вие сте 4 затворника или 5 затворника, които са попаднали в една безкрайна клетка, може да се каже. И трябва да намерят 4 или 5 ключа, с които да отворят една врата. Факто звучи просто, но всъщност не е много просто и не е много лесно. Интересна игра, доста интересен дизайн и арт, честно казвам. Аз падам по такива игри, по такива тематика. Какво имате като цяло? Фигурки на героите, които са в формата на свещ, плочки, които са подредени в нещо като свещник, теглите и поставяте. Съответно и движите героите спрямо тези плочки. Интересното е, че когато преместите героя си, плочките зад него изчезват най-често и това прави играта трудна и общо не се знае какво се случва преди или след. Не знаете къде отивате, така да се каже. Имаме и Nerf токени, които ни позволяват определени бонуси, които могат да ни помогнат в играта. И имаме карта, където виждаме видовете плочки. Какви са компонентите на играта? Имаме карта, герой, които са в формата на свещичка, начални плочки, Nerf токени, както казах, свещ или свещник, откъдето да вземаме нашите плочки, метални ключове, които трябва да събираме. Всеки герой може да носи само по един ключ. И тук имаме карта с всички видове плочки. Какви са плочките? Начални плочки, плочка врата, плочка ключ и плочка пътека, като имаме хоризонтална пътека, вертикална и хоризонтална пътека и Т-образна пътека. Имаме и чудовище. Това е един Lockseeder. И общо взето, когато попадем на това чудовище, ние изгаси свеща и не можем да виждаме. Така имаме тук още 4 вида чудовища, които са включени към експендиума към тази игра, но няма да се спирам на тях за момента. Още нещо да ви покажа. Тук имаме различни пукнатини на картата. Когато имаме такива пукнатини, когато се преместим от плочката ни картата, извинявам се, тази плочка се обръща и става бездна, в която съответно героите ни могат да паднат. Нека сега ще ви направя един пробен геймплей и ще видим как играта върви. Това са картите на всеки един герой, който съответно или с запалена свещ, или с угаснала свещ, в зависимост от събитията, които се случват в играта. И съм ги подредил първо жълтия, после лилавият герой, после червеният и после зеленият. Така върви хода. И когато играем, си подаваме ето тази плочка. Който вземе плочката, той е наред като цяло. И така, нека да започнем. Първо, тъй като играе сам, слагам плочката на картата на жълтият герой. И избирам произволно къде да поставя неговата плочка. Например, поставяме го. И толкова. Това е. Давам плочката на лилавият герой. Или лилавия затворен, това не са герой. И избирам къде да поставя плочката. Хайде да кажем тук да я поставя. Тук ще я поставя. Добре. Следващият герой, червения. Оставям плочката, де факто няма значение къде. Където и да я поставите, все ще е трудно. Ето тук. И накрая, зеленият герой, поставям плочката, ето тук. Или хайде да е тук, да е по-интересно евентуално. Когато героят ви е на тази, в края на картата, например, той може да минава на съседното купче в другия край на картата, нагоре, хоризонтално или вертикално. Както дойде. Добре. Свършихме ходовете. Сега пак се връщаме на жълтият герой. И от този свещник теглим плочките, които показват нашия път. Така, слагаме тази плочка и тази плочка. Добре, и сега преценяваме на къде да тръгне героят. Аз искам да го сложа тук. Така, тъй като героят осветява плочките кръстообразно, когато имаме плочка, диагонална плочка, която не е диагонална плочка спрямо героя, я махаме и плочката просто изчезва. Така, поставяме плочката на тази карта, където е мястото.
И тя вече не е част от играта. Добре. Следващият герой, синият герой. Поставям плочка, където на това място на тази карта. И тя вече не е част от играта. Добре. Така, с жълтия приключихме. Сега сме лилави. Какво ще прави лилавия? Слагаме плочка тук и плочка тук. Да кажем така. Може да изберете плочката произволно, може така да ги сложите, така, както си решите. Така или иначе не знаете къде ще отидете в тази игра. И сега, къде да мърднем героя? Предпочитам да го мръдна тук и в случаят тази плочка се обръща. Когато имаме пукнатина, плочката се обръща и става бездна, в която героят ни евентуално може да попадне. Тази плочка изчезва. Добре, следващият герой. Червения. Изтегляме две плочки и имаме пътека насам и едно чудовище. Така. Това чудовище за сега нищо не прави, но когато се раздвижим, то угася нашите свещи във всички посоки. Ако не е свързано с път, както е тук, съответно не засяга нашите затворници. И на къде да преместя червения затворник? Тук. Премествам го тук. Тази плочка се обръща и става бездна. Чудовището се опитва да угаси нашите свещи, но не успява и изчезва. Тоест, когато задействаме ефектът на чудовището, то изчезва за следващия ход и го поставяме отново и в случая го поставяме ето тук, поставяме плочката ето тук, тази част на картата. Добре. И свършихме хода. Зеленият. Сега е ред на зеленият затворник. Слагам тук. И така, имаме ключ. Добре. Сега решавам да взема ключа. Тази плочка се обръща, тази плочка изчезва и зеленият затворник взима един ключ. Не можете да носите повече от два ключа. Но ако се случи зеленият затворник да има един ключ, да попадне на плочка с втори ключ, и ако има съседен затворник до него, може да даде ключът на него. Също така, ако свещта му угаснала, съседният затворник може да му я запали. Съответно. Така, оставяме ключът при зеления затворник. И така връщаме се отново на жълтият. Отново ключ и отново пътека. Пътека, която случайно свързва с червения, но решавам да взема ключ, понеже търся ключове. Тази плочка изчезва в този случай. И жълтият затворник си взема ключ. Добре? Сега, лилавият затворник. Това не е добре. Пътека и чудовище. Само да ви кажа, ако затворникът ни се застои върху плочка с пукнатини, тя автоматично се превръща в бездна и той попада в нея. Когато затворникът попаде, той не значи, че получава поражение или нещо такова, или губи точки живот, просто се появява на друго място на картата, което не знаем какво е. Добре. Сега, това чудовище тук не е добре, защото или трябва да изберем лилавият да угасне, или жълтият да угасне. Предпочитам да мръдна лилавият и жълтият по този начин губи своята свещ. Тоест, обръщаме картата на друго място, на другата страна. И в случая той вече не вижда повече от една плочка, не вижда къде отива. Но важното е, че има ключ. След като това се случва, чудовището изчезва, тази плочка също изчезва, тази плочка също изчезва, понеже жълтият не може да я освети и това е. Тази плочка е осветена от лилавия, тези от червения и така нататък. Добре, това беше като цяло. Отиваме към червения затворник. В случая теглим само една плочка и на къде ще го преместим? Хайде тук. Тези плочки изчезват. Зеления затворник. Взимаме 3 плочки в случая, тъй като имаме 3 пътя, където можем да поставим затворника. Така, изтеглихме чудовище. Къде да го поставя обаче? Хайде тук ми се вижда най-безопасно. Пътека. И още една пътека.
Тъй като тук имаме повече пътища, премествам го тук. Тази пътека изчезва, тази се превръща в бездна. Съответно, чудовището също изчезва, понеже затворникът се е мръднал. И то вече е нападнал, но в случая не е оцелил нито един затворник. Тоест, затворникът избяга от чудовището. Добре, зеленият, пак се връщаме на червения. Така, имаме два ключа, трябва да вземем още два. Другите двама затворника трябва да вземат още два ключа. Така, жълтият, случаят жълтият не вижда къде отива, но тъй като лилавият е близо до него, той може да му запали свеща и по този начин жълтият отново вижда къде отива и теглим 3 плочки. И това не е добре. Още едно чудовище. Отново, този път то ще угаси свещите със сигурност двама от нашите затворници. Зеленият е защитен, тъй като чудовището няма достъп до него. Добре. Искам жълтият да избяга от тук, така че отива насам. Това избирам. И в случая чудовището угаса свещите на лилавият и на червения затворник. Те не виждат съответно какво се случва. Тази плочка изчезва, тази плочка изчезва, тази плочка изчезва, чудовището също изчезва. Тъй като то се свърши работата. И тази плочка се превръща в бездна. Добре. И толкова с жълтия. Отиваме на лилавия. В случаят лилавия не вижда какво се случва и трябва да изберем къде да отиде. Можем да направим така, че той да скочи в бездната и да се появи на случайен принцип на картата, но аз не искам да го правя. Ще изтегля едно. Още една плочка, отново изтегляме чудовище и къде да я сложа сега. Ако я сложа тук, няма да е добре за жълтия. Ще я сложа тук, тъй като мисля, че е най-безопасно. И в случаят щънища лилавият скача в бездната. И така, той се защитава от чудовището, чудовището се заминава. И в случаят сега го оставяме тук. За следващия ход той ще се появи на някой случайен принцип на картата или тук, или тук. Добре, червеният. Къде е да отиде червеният? Теглим. Още едно чудовище. И в случаят нямаме друг избор, освен да скочим на него. Правим го. И в случаят така и така сме го гаснали. Отиваме на случайен принцип на някакво друго място. Когато това се случи, всъщност губим 2 плочки, защото използваме един нърв токен. И чудовището изчезва и затворника ще се появи после на друго място. Общо подобно на бездните. Така, следващият затворник, зеленият. Теглим тази плочка тук, тази тук и ще го преместим тук. Тези изчезват. И това е. И отново жълтият. Тази плочка тук, тази тук, премествам го тук. Тази изчезва. Лилавият. В случая ще избера ето тук да бъде. Тегля плочка и той взима ключ, което е много добре. Червеният. Тази плочка изчезва съответно. Червеният да бъде, хайде да е тук, да се появява тук. Зеленият. Слагаме една плочка тук, една тук и се мести тук. Тези изчезват. Жълтият. Тази също изчезва. Местим го тук, тази изчезва. Лилавият. Тъй като той не вижда, слагаме го тук. Червеният също не вижда, така че тази плочка изчезва. Червеният. Хайде да е тук. Тази плочка изчезва. И двамата нямат свещи, така че не могат да се помогнат. Зеленият. Хайде тази плочка слагаме тук. Тази тук и имаме тук няма на къде да отидем, така че ще отиде тук. Тази плочка изчезва.
И тази също изчезва. Отново жълтият. Слагаме тук, тъй като слагаме тук. Ами да опитам да го заведа при другите два. Тези плочки изчезват. Лилавият. Чудовище. Тази плочка е тук. И тази е тук. Съответно, жълтият също е угасва. И жълтият също не вижда. Чудовището изчезва, това изчезва, това изчезва и с системата е тук на една плочка. Така, жълтият бяхме, сега лилавият. Така, ключ. Обаче лилавият вече има ключ, но какво можем да направим? Да дойде лилавият тук и да даде ключа на червения. Вече имаме ключ. Сега трябва да намерим вратата, на която да се заседим. Всеки един да се заседи за всеки свой ход. Тази плочка изчезва и да я отключим. Добре. Лилавият, червеният чудовище. Обзето минаваме тук. Той напада и изчезва. Тази плочка също изчезва. Жълтият. Не е жълтият. Зеленият чудовище. Така, чудовище. Врата, което е много добре. И още една плочка. Минаваме на вратата. Мисля, че има шанс да спечелим играта. Тези плочки, също тези двете изчезват. Когато се заседите на една плочка, само на вратата можете да го правите, трябва да махнете една плочка от свещника. Когато свършат тези плочки, съответно е по-трудно да спечелим играта и може да нашите затворници да остават загубени за винаги. Жълтият. Трябва да го закараме при зеленият. Една плочка идва тук, тази изчезва. Тази всъщност също трябва да изчезне. Всъщност. Лилавият. Идва тук. Тази не изчезва, но тази става бездна и този пропада. Изчезва. Червеният. Къде да го сложим? Хайде, искам и тук. Сложихме го тук. Зеленият. Така, зеленият. Избирам да остане тук и когато остане, трябва да изхъбим една плочка. Една плочка я махаме. Жълтият отново. Жълтият идва тук. Тази плочка изчезва. Лилавият. Така. Също с момент. Не могат да... Тъй като проходите са тесни, те не могат да са в един проход. Така че жълтият минава тук. Няма как да отиде там. Тази плочка изчезва. Става малко трудно, често казвам, за затворниците. Така, чудовище. Той напада и мести го тук, той чудовището ни напада и това е. Тази плочка изчезва. Червеният. Тази плочка изчезва. Зеленият. То остава. Изчезва една плочка. Лилавият. Избирам къде да бъде. Хайде тук. Слагам го тук. След това червеният. Избираме една плочка. Чудовище. Няма какво да прави. Отива тук и пропада. Тези изчезват. Зеленият остава. Примахваме една плочка. Преминаваме пак при жълтия. Изтегляме една плочка. Още един ключ, но не ни трябва повече ключове. Тази плочка изчезва. Лилавият. Чудовище. Отива на чудовището и се появи някакви други. Съответно, зеленият остава без свещ. Тези плочки изчезват. След това червеният. Къде се появи? Хайде тук да е. Ставаме го тук. Зеленият остава. Още една плочка изчезва. Жълтият. Преместваме го тук. Тази плочка изчезва. Лилавият. Нека да е тук. Червеният. Тази плочка изчезва. Жълтият остава. Премахваме една плочка още от този свечник.
и оставаме с все по-малко свещи. Отново жълтият. Взимаме една плочка, тази също изчезва. Преминава тук, тази плочка изчезва. Лилавият отива при жълтият. Нямаме плочка. Червеният отива при зеленият. Извинявам се, не е при жълтият, при зеленият. Така, попаднаха. Зеленият си остава. Преместваме една плочка. Жълтия отива тук. Тази плочка изчезва и теглим още една плочка тук. Още една врата. Остават. Махаме 3 плочки. Не знам дали не бяха повече правилата, не съм сигурен, но нещо такова е. Така им, че те всички остават. Жълтия отива и обзето печелим играта, така да се каже. Спечелихме играта, както виждате, това е Night Cage. Не си спомням, възможно е да съм забравил някои дребни детайли от правилата, но като цяло играта е това. Аз се намирам лично за много интересна. Нали, има и по-хубави игри, да, съгласен съм, но тази мисля, че е много интересна, забавна и идеално да играете примерно на вечер на свещи, на затъмнено помещение, защото тематиката е такава. И това е. Кажете ми, разбира се, какво мислите. Лично аз харесвам доста тази игра, препоръчвам я. Това е, до нови срещи.